Благодарството най-вече на всички за уважението още веднъж, че ни уважихте и посетихте мероприятието. От мен резултатите ще бъдат само състезанието за момента, което беше последното или предпоследно, не знам вече дали ще има в София още едно за годината. И така, след поредното интересно надстрелване, след софийското, благодарство за шоуто, което ни поднесоха двамата герои. На първо място от днешното състезание Панайот Наков. Браво! Най-добрият резултат. Награди няма. Втори. С купите за България. Да, на второ място Божидар Чудомиров. Браво! Кажи точките сколко са? Те имат равен брой точки след настрелване и то доста отформено настрелване. Кажи им точките. 50 точки. Така, да се знае. Една точка по-малко за първи път Алекси... И не за последен. Гърция! И трябваше да кажа, че състезанието е международно. Алекси избавали с Гърция, да? Състезанието е международно, да знаете. Състезанието е международно. Да, състезанието е международно. Браво! Браво! Тук да ви снимат. Алекс, къде гледаш, бе? Тъй като състезанието беше поредното от рейтинговите състезания, ще дам думата на Божидар да упомене вече разместването, крайното разместване на рейтинговата класация за тази година. Не може ли да си ходи? Не. Огладня ли? Ще дойдете пак. Един. Само единия. И другата година. Това беше последното състезание от първото издание Купа България по Field Target. Беше доста оспорвано през годината да се стреля с толкова хора. Имаше много добри резултати. По схемата, по която определяме шампиона на България, вече са ясни първите 3 места, които ще бъдат призирани с тези красиви купи от кмета на село Далиш. И в качеството си на RGB или национално ръководно тяло на спорта Field Target за България, искам да поканя кмета, за да направи награждаването. Браво! Искам първо само да ви приветствам с добре дошли в това малко китно селце от Троянска община. И да ви кажа, че моето желание е това да стане поредица от няколко кръга, да си провеждате тук състезанията, ще бъдете винаги добре дошли. Ще се помъча да разнообразим терените, да бъдем на различни места, като молбата ми ще бъде, ако може примерно месец или 2 по-рано да знам, за да направим популяризиране на този спорт в нашата община и в нашето село, да осигурим медии местни, зрители, местни спонсори, които да спонсорират вашия труд. Така че още един път казвам, добре дошли в Билиш и нека да създадем една трайна връзка помежду си и да се посрещаме и да се изпращаме със здраве. Браво! Браво! Илия Миладинов, Който обаче за съжаление не присъства е днес. трето място. Да. Може някой румбата, примерно, да вземе него. Защо ме взема аз? Да му предадеш. Дават, айде. Аз искам. На победителите аз прибавям по едно флагче с емблемата на село Билиш. Като мога да кажа с гордост, че ние сме едно от малкото населени места, които имат такава емблема. В принцип, герб на село. Супер! Браво! И пожелавам се да Панайот Наков. Браво!
Стой там. Малко конфузно, но аз съм на първо. Браво! Никой не се съмнява в качеството на победителя и мисля, че тук няма никаква корупция. Поне до сега не е допускано да има. Смятам, че така ще се остане. Браво! Браво, Божо! Желаем ви много здраве и винаги си добре дошли в нашото село. Благодарим. Момчета, Смивки, за да покажете това. дете се ви снимаме. Дайте им нещо да си сипат. Така сте като в аптекарска шета, ма. На пръсти панки. Айде, Мишеника, да се Значи това нещо